Не е го първия улов. Любимите ни водорасли. Майка ти дай. Майка ти дай. Нали? А не, тук е. Мънинка, бе. Там мънинка, бе, бе. Спасих ли капот? Спасих го. Спаси капот. Я го дай малко пукан това, че... Голямата риба. Да мине само го удари, на мене и те ми шибна и така на късно ме края. Едно, ма то само го шибаше. Ма беше лапнал и не видя ли, че му е вътре в устата? Само ръка се. Не се играе на дрибно, важно, е това да, аз съм доволен вече. Да. Само това. Да, малко бързо преминаваме от един баян в друг. О! Аз мисля, че е там, да. Даря се бухти. Ето е там, виж, е тука, минах, прецапах е тук страните си, не, цапах на този камък, цапах е тук, прецинах сух. Супер е! Добре, давай напредяй. Мачо и дълбоко, много дълбоко, много топли, рибите пикански. Жаби. Не, тук е. Аз може да се стекна. Надявам се да не ги плати приятели. Ако е подгълни яко и видим. Какви си пивеш? Къде се заеба телефона? Я да заебам там. Ама, не! Стопа си бърко, цицето. Ох, чакай, къде ухвали? Айде! Маля, също какво дръбосък. Чакай да го покажем на камера. Сладур. И сега гледаш, не снимам. Не бе, снимам. Снимам. Покера. А, какво ставите? Не, не, така, а малко ме лисна се закак. Виждали как е. Чак му напред от тук. Аз казвам, аз го как е. С какво сти? Да, не. Но знам, брат.
Да, заби ми се в ръката, знаеш как боли? И аз знам, че знаеш. Тази приманка беше много успешна предния път. Вадим веднага. Казвам ти, тази приманка е успешна. Абе, добре бе. Браво е, машина! Стабилно, я вижте, дами и господа. Не е мъничък, никак даже. Супер е. Ето го. Сега да погледне твой. Не смотри. Да. Аз съм доволен, виж. Спаси ми капот, спаси. Нали помниш кой вчера? Уви, който уви, идвам спаси капот. Добре. Големичка ли поне? Мисля, че се видя на камерата, че фанал, надявам се. Така подобаващо завършваме риболовния ден. Колко е сигма? Сирец. Какво беше? Слайд. Не, да се потапям теля. Ага. О, чая да се.